През миналата година община Велико Търново е наложила глоби и имуществени санкции за нерегламентираните сметища, чиято стойност възлиза на общо 8470 лева. 2600 от тази сума вече е внесена, а за принудителното събиране на останалата част е сезирана Националната агенция по приходите. Кметът Даниел Панов призова колегите си от населените места да бъдат по-строги, да съставят актове на нарушителите и да изискват местните жители да изхвърлят различните видове отпадъци на регламентираните за целта места. 37 са били почистените нерегламентирани сметища през 2016 година. Община Велико Търново подкрепя и доброволните инициативи по почистване на замърсени терени, инициирани от великотърновците от най-голямата група за спорт и здравословен начин на живот – Търново Рънс. На доброволците се осигуряват необходимите материали за събиране на отпадъците, а при нужда и последващо транспортиране.